ученици Равнис за изпълнение химна на Република България и приемане и предаване знамето на Средно общо образователно училище Свети Кирил Методий мирно. Стой! Стария знаменосец, предай знамето на новия знаменосец. Предавам знамето на Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий. Приемам знамето на Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий. Знамето на местото си. Ходом! Марш! Стой! Наляво! Ходом! Марш! Стой! Наляво! Наляво! Ходом! Марш! Скъпи абитюренти, приятели! Животът на човек е изпълнен с различни по важност моменти. Силни и тревожни, радостни и дълбоки, безгрижно щастливи или драматично преломни. Със сигурност си спомняте деня, в който пременени, развълнувани и с любопитство сте прекрачили прага на вашето училище. Първата среща с учителката, първите приятели, първите знам и мога. Цялата пъстра въртележка на училищния живот са били за вас и страх, и безумна веселба, и строга важност. Зрелостта на онези 7 години ви се е струвала напълно достатъчна, за да се чувствате големи, умни господари на света. Но не сте предполагали колко огромен и необозрим е този свят. Колко изпълнен с трудности и предизвикателства е този океан от знания, таланти, духовност. Без да усетите, сте заплували в него, загребвайки по-мощно, по-уверено.
На моменти ви се е струвало прекалено дълбоко и сте имали нужда от спасителен пояс, а после бурно и сте имали нужда от здрава и силна ръка. Виждали сте целта все по-близо и сте отроявали енергията си, за да станете победители. Изминали са 12 години. Труд и усърдие, сълзи на отчаяние и усмивки от радост, изпитание на волята, на ума, на характера. Стъпка по стъпка сте изграждали своята личност, преборвайки егоизма, лъжата, подлостта, заблудата, страха. Осъзнавате ли, че този дълъг път на вашето съзряване сте изминали не сами, а винаги подкрепени, напътствани, вдъхновявани от своите учители? Ако сега имате вярата, че сте успели, дължите го на тях. Ако имате самочувствието, че сте силни и непоколебими, дължите го на тях. Ако сте открити, честни, правите добро, дължите го на тях. Благодарете им искрено и с обич, която заслужават. Най-красивият подарък е прошката. Простете им, ако в момент на слабост не са били толкова великодушни, колкото сте очаквали. Давам думата на госпожа Маргарита Караманова, директор на Средно общо образователно училище Свети Кирил и Методий. Завършва вашия последен учебен ден. Преди 12 години тук, на това място, пред арката, аз и вашите учители ви посрещнахме с любов. Пред всичките тези 12 години ви водихме с любов. И днес, в този момент, ви изпращаме с любов. С надеждата, че ще осъществите мечтите си. Всичко, за което мечтаете, ще бъдете здрави, ще постигнете върховете на вашата кариера и понякога ще си спомняте за нас и нашето 150 годишно училище. Всеки от нас през делниците и през празниците остави в душата ви нещо от себе си. Благодарим ви за уроците, които ни дадохте. Научихте ни да бъдем търпеливи, да бъдем великодушни, да бъдем добри. Надявам се, че такива уроци сте получили от нас. До този момент ние ви учихме, че доброто винаги побеждава злото. От този момент сигурно ще научите, че злото понякога побеждава. Но аз ви моля да не се предавате, да бъдете почтенни, да не сменяте честността и почтенността с хляба и винаги да се борите за вашите възгледи. Честит празник, скъпи абитуриенти! Бъдете щастливи! Да ви върви по вина и по вода! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Постигнаха най-големите успехи. Димитър Райчев, класиран на Националната олимпиада по български език и литература. Димитър Антонов Райчев. Да се готви Яни Влецов.
Левина Генова. Дарина Радостинова. Радина Генова. Пламена Челикова. Радина Георгиева. Тифани Тихомирова. Йоанна Валева. Симона Димитрова. Даринка Радостинова. Константина Георгиева. Донка Добрева. Валентин Ненчев. Момчето, което стоеше в центъра на всички наши празници. Веселин Кирев. Аптула Аптула. Спортната гордост. Мариан Павлов. Валентин Михов. Божидар Петков. Теодор Петров. Александър Сивов. Борис Бенчев. Все още не е торнадо, спокойно. Делян Мерсинков. Стоян Руменов. От името на Регионалният инспекторат по образование
Награждавам госпожа Мария Златанова за отлично представяне на нейните ученици в областния кръг на Олимпиадата по български език и литература. От името на Регионалният инспекторат по образование награждавам госпожа Адриана Русева за отлично представяне на нейни ученици в областния кръг на Олимпиадата по български език и литература. Награждава инспектората по образование Йоанна Стоянова Гочева от 10-ти клас за отлично представяне на областния кръг на Олимпиадата по литература. Уважаеми ученици, през тази учебна година ученици от нашето училище се класираха на национални олимпиади по 5 учебни предмета. Това е своеобразен рекорд, който ни поставя на първите редици сред училищата в Бургаска област. Искам сега да наградя учениците, които достигнаха и се представиха достойно на националните кръгове на олимпиадите. Деница Георгиева, класирана на първо място в държавата по гражданско образование. Таня Йорданова и Христо Радев Христов, класирани на първо място на Националната олимпиада по гражданско образование. Борис Динков, оценка отличен 5,75 на Националния кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование. Радко Радев, класиран на Националната олимпиада по химия. Йоанна Мирчева, класирана на Националната олимпиада по химия и опазване на околната среда. Христина Георгиева, класирана на Националната олимпиада по география и икономика. Били сте малки, мечтали сте за този последен час. А днес, когато всичко свърши, нима не ни завиждате на нас. Нима не искате отново утре да влезете усмихнати в клас, да бърза всеки нещо да разкаже, преди учителя да влезе в час. Годините са минали тъй бързо, но всеки пази някой спомен мил. Как с радост, но е труд в тази сграда, той този сложен свят е преоткрил. А за напред, любов, късмет и здраве, да има и в лошите ви дни. Учете се, борете се с живота и изпълнете вашите мечти. Песен поздрав от името на зрелостниците за всички ученици и учители. Катерина Моми изпълнява Йоанна Валева. Катерино, моми,
следва словото от името на випуска Левина Генова. Скъпи съученици и приятели! Днес постигнахме една цел, която поставихме пред себе си преди 12 години – да пораснем. От момичета и момчета ние се превърнахме в млади мъже и жени. От обикновени същества ние се превърнахме в личности. Всяка година научавахме важни житейски уроци. Да се трудим, да се борим, да оценяме, да обичаме, да прощаваме. Днес ще се научим и да се разделяме. С детството, с ученическите години, с нашите учители и съученици. От днес всеки сам ще бъде творец или разрушител на живота си. От днес отговорността за собственото ни щастие е единствено в нашите ръце. От днес нямаме право да се отказваме, защото имаме, повярвайте ми, имаме страшно много какво да дадем на света. От днес ние ще бъдем пример за децата, които и ние някога бяхме. Скъпи съученици и приятели, пожелавам ви да бъдете хора, които ще оставят следа след себе си и моля ви, никога не се страхувайте и за миг от непознатото. Защото светът е за всеки един от нас и неговата красота не бива да остане невидяна. Вярвайте в себе си и в доброто от другите. Покорявайте нови и нови върхове. И никога не забравяйте откъде сте тръгнали, защото ако не бяха нашите семейства и нашите учители, ние никога нямаше да бъдем това, което сме и ще бъдем. На добър час! Песен поздрав от името на Випуск 2014. Добра среща, приятели! Изпълняват Радина Генова и Пламена Челикова. Мои приятели, не се разделяме, нека почивка да няма тъга. Повод не капваме, уморени от тичане, за да разкажем кой как живя. Нали мечтите си постигнал е
дали надеждите си оправдал. И нека чашите пълни да стигнем и сълзите от радост не крием. Тази наздравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, ще вричаме. Мои приятели, тъй както птиците, връщат се винаги през пролета. Днес се завръщаме, уморени от тичане, за да разкажем кой как живя. Дали мечтите си всеки постигнал е, дали надеждите си оправдал. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. Тази наздравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се причаме. И нека чашите пълни да стигнем и сълзите от радост не крием. Тази наздравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се причаме. Нека чашите пълни да стигнем и сълзите от радост не крием. Тази наздравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се причаме. Се вричаме. И кой каза? Едно! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Без вас, навярно, тъжни ще са стаите. Растяхте сред уроци и игри. Лудеехте, споделяхте си тайните и станахте приятели добри. Сега сте тук, облечени тържествено, с мечти, с цветя, с радост и стъга. Пред вас блещука лятото божествено и вие блестите като слънца. Дано да бъде светло пред очите ви и нека по вода да ви върви. Довиждане, училище, учители, довиждане, приятели добри. С довиждане, а не с Богом, ще се разделят и учителите със своите пораснали ученици. Госпожа Любка Зашева.
Драги ученици, уважаеми колеги, красиви и пораснали момичета и момчета! Преди 1 година аз стоях тук, изпращах собствения си син и си плачех тихичко ей там въгъла. Днес изпращам цял клас красиви и пораснали ученици. Вълнението е по-различно, но не е по-малко. Знам, че в края на 4-ти клас решихте, че сте се отървали от нас, но за нас, началните, учителството е не професия, а диагноза. Та и днес, последния ден, пак ще ви досъдя, но съвсем за маничко обещавам. Искам само да ви кажа, че всички ние, които сме се събрали да ви изпратим днес, от най-манинкото човече до най-големия, най-опитния, най-умния, който всеки си мисли, че е, искаме да ви пожелаем да сте много здрави, много щастливи, много обичани и късметлии. Радвайте се на всичко около вас. Обичайте близките си, вярвайте им, но най-много вярвайте в себе си. Нека всичко, което е край вас, да е хубаво, празнично, шарено и летящо. На добър час! Сега ще ви атакуват моите пламъчета от дивата дивизия, които ще ви подарят нещичко, с което да украсите колите си. Готови ли сте? Учениците в това училище са хора, които не само следват стари традиции, но и създават нови. 12-класници оставят послание за училището "Оставаме в сърцата", с което се надяват да положат основите на една нова традиция и да имат своите следовници през годините в лицето на следващите випуски. Елвира Великова. Някой някога е казал: няма невъзможни мечти, а само захвърлени желания. Днес, когато сме на крилето на своята младост, е времето, нашето време, да сбъдваме мечтите си, да гоним целите си, да се борим и побеждаваме, да бъдем хора, а не човечета, да бъдем личности, а не образи, да бъдем достойни за уважение. Сега е моментът да не се страхуваме, а да вярваме в себе си. Сега е моментът да не се отказваме, а да отстояваме това, което желаем. Да съградим света, в който винаги сме искали да живеем. Да бъдем тези, които винаги сме искали да бъдем. Да оставим след нас това, което липсва днес. И дори да не запомнят имената ни, нека запомнят делата ни. Сега е моментът да осъзнаем, че от днес ние също започваме да предаваме всичко научено на бъдещите поколения. Първото, на което ще ги научим, е да бъдат благодарни на своите родители и учители. Нека винаги се прекланят пред труда, упоритостта и желанието на тези хора, които желаят от деца да ни превърнат в личности, готови да променят света, които ще им дадат силата, всяка загуба да се превърне в победа, които ще ги научат да уважават другия, да оценяват качествата му и да помагат по стръмния път на живота. Така, както научиха нас. Благодарим ви от все сърце. От днес ние сами ще си бъдем учители и ученици. Сами ще се оценяваме и наказваме. Аз вярвам, че ще успеем, защото сме имали честа да бъдем възпитани според високи нравствени критерии и научени най-вече да живеем. Днес ние ви напускаме, но благодарение на душата и сърцето си оставаме при вас. Днес ние вече не сме деца, но във вашите сърца винаги ще има място за нас. Сигурни сме, защото великите хора имат големи сърца. Благодаря е малко за вашето светло дело. Благодарим, че утре ние ще осъществим мечтите си, защото вчера вие ни научихте как да го направим. Благодаря на Елвира за посланието на 12 клас. Той ще остане в училището точно в такива дни,
се чувствам горда, че бях част от вас и се чувствам щастлива, че заедно с вас преминахме през тези цели 12 години. Благодаря. Народен танц, ръководител Стефка Бинева. Може би във вашите очи има сълзи. От какво са предизвикани те? От радост, че никога повече няма да бъдете изпитвани пред дъската, че никога вече няма да имате контролни и класни, че никога вече няма да чуете училищния звънец.
или от мъка, защото изведнъж осъзнавате, че той, като камбанен звън, кънти в ушите ви, тежък и заглушителен, отбелязвайки края на детството ви. Трудно е да си представите, че от до година няма да сте всеки ден тук, а безгрижните години ще останат един спомен. Вие се разделяте завинаги с училището, но и оставате неизменна част от него, както и то от вас. Човекът е така устроен. Винаги трябва да умее да каже подобаващо с Богом, да може да превъзмогне раздялата. Но вие вярвайте, че най-доброто предстои. Затова бъдете смели и търсете себе си. Ученици Равнис, за изпращане знамето на училището. Мирно! С последна песен "Поздрав, бели гълъби", изпълнявана от Йоана Вълева, приканваме всички на хорото.
жълта пшеница. Истина стан като мъже, стан големари хубава. Неразделен глас, с радостни песни и шеги.